Обезкървена ли е българската икономика? Отговорът от икономиста Светлин Танчев. Добър вечер и добре дошли. Добра, да. Така ли изглежда? Като обезкървена, защото ето днес бизнес, държава, синдикати уж се разбраха, отменят се протести, едни се отменят, други остават. За съжаление, аз бих казал, че ние вървим в насрещното движение. И тук искам малко по-назад да почна във времето, за да разберете какво имам предвид. Да кажем, че цикъла поредния икономическия ще го сложим от ковида, защото тогава имахме голямо сътресение в световния икономически цикъл. Какво се случи? Голямо затваряне. Каква е ролята на централните банки? По принцип, може би много хора не знаят, че ролята на Американската централна банка е ценова стабилност и пълна заетост, което означава контрол на инфлацията и пълна заетост. Ролята на Европейската централна банка е ценова стабилност. Единствено да контролира инфлацията. Това в света са органите, които се занимават с инфлация. През монетарни мерки. Какво се случи 2020? Затвори света. Американската централна банка за 2 години напечата 60% от парите. И това сме го казвали тук във вашето шоу. Едновременно с това цените, парите бяха обезценени. Нула лихва. Това означаваше, Германия също сме споменавали тук, че е взела за 100 години заем 100 милиарда на нула лихва. Така че към онази дата също и петрола се срина. Така че това е момента, в който се взимат заеми, пълнат се хранилища, правят се дългосрочни нещо, договори. Нещо, което ние не направихме. И така нататък. Точно вметка. Така. И затова казвам, че ние се движиме в насрещното. Какво се случи след тези мерки? Те сработиха и западните икономики прегряха. В Америка, нали, това, което цитираме тук в момента, че има индустриална рекорд в индустриален производство и износ, това е оборота на фирмите. Насякъде в света тези помощи сработиха и фирмите прегряха. В момента централните банки тръгват да охлаждат инфлацията, да вдигат цената на парите. ЕЦБ какво натам, прави? ЕЦБ също казва, че ще тръгне да дига цената на парите, но ще е по-към края на годината, защото европейската икономика все още не се възстановяваме, други структурни проблеми тук заради войната. Но и ЕЦБ неизбежно, и аз мисля, че дори Кристин Лагард каза, че ще е към края на годината, аз смятам, че събитията ще изпреварят и ще задължат Европейската централна банка да вземе по-бързи и навременни мерки, защото инфлацията ще избяга. Виждаме, днес еврото долара е 3 цента е вече. Това аз очаквам, че до 1-2 седмици най-вероятно евро-долар ще е 1:1. Британския паунд се срина, стана 1:1 с еврото. Така че виждаме мерките, които Америка предприема, че може би са правилни. И ние трябваше да вървим в този цикъл. Когато бяха евтини парите, да вземе, окей, ние не може да печатаме, не може да правим това, което прави Европейската централна банка или Американската, но можехме да се възползваме от тази свободна монетарна политика, помпаха пари, хората да взимат назаем. А тук как се взимат заеми? Може да се възползваме от това нещо. Взимат се, както виждаме и в момента. Хаотично ли се взимат? Тук малко, там малко, някъде не успява да вземат и така. Да, и предвид, че не осъзнаваме, че парите ще поскъпват, като всички централни банки, бизнеса най-се опасява от неизвестност. Затова те излизат и си казват горе-долу програмата. Бизнесът е адаптивен, той еволюира. Ако му кажем, че след 1 година газа ще е по 3, е по-добре, отколко да няма никаква информация, защото той ще вземе своите мерки. Ако трябва, ще уволнява хора или ще затвори предприятието, ако се изчисли, че това е, нали, за да спре раната да кърви в един вред. Точно така. Така че ние дори и това не правим. Не само, че не се взимат адекватни мерки, говори се на бизнеса, че всичко ще е наред, газ ще има на евтини цени, колкото искате. А в същото време реалността е точно обратното. И аз затова казвам, че ние се движим в насрещното движение. Нищо от това, което се случва навън, ние не взимаме. А нещо от това, което днес беше обещано на бизнеса, ще се случи ли? Защото бизнеса каза, ние отменяме протеста, оставаме в стачна готовност, защото май много-много не вярваме на това. Съдейки до сега какво се случва, нали, икономистите се базираме на миналото, за да предвидим бъдещето. Съдейки до сега как взаимодействат и
управляват кризата. Аз смятам, че това са несериозни неща и най-вероятно са под натиска на улицата едни бързи мерки, които дори и правителството не ги е устойностило, изчислило, то за да подготви пари. На този етап мерки няма. Има обещания. Ние ще дадем еди колко си. Точно за това говорим. Дигане на пенсии. Нещо като предизборни обещания. Всичко над 200 лева на мегават да бъде и за да има подкрепено. Ефект, дали в медицина, дали в бизнес, в който и да е сектор, тя трябва да е целенасочена и навременна. Ако един бизнес фалира, няма какво да му помогне. И милиони да му изсипеш след това, той е приключил, затворил и фалирал. Така че много и затова и Европа още 20-та година плана за развитие и възстановяване, от който ние все още не мога да се възползваме и най-вероятно няма и тази година да се възползваме. И тази година? Ами доколко управляващите не съм сигурен, че е минал сега на Европейски съвет триинстанционно одобрението на този план. Нали, ние минахме фанфарите, когато го одобри комисията, но не съм, нали, тук не мога да твърда, защото не съм в детайли, но като гледам се забавят нещата. Но този план още от 20-та година е на масата. Много от държавите вече са почти поусвоили тези пари и се готвят към нови планове и нови възможности. Ние нищо от това не сме вкарали в икономиката. Така че каквито и помощи от тук на там да е, те от са много, много закъсняли. Тези пари за тези обещания? Това освен е следващия въпрос. Компенсациите за бизнеса, обещанията към пенсионерите, ма една актуализация, пък втора, ма не се разбрали коалиционните партньори. Това е следващия въпрос. От къде ще дойдат парите? Значи, едно предположение, което икономистите могат да направим, е, че инфлацията, особено в Европа, ще продължи да расте. В Америка виждаме, мартската инфлация беше пиковата до тук. Дигнаха миналата седмица с още 0,5% лихвите в Америка и виждаме за април месец, че вече имаме някакво, дори минимално над очакванията на икономистите, но не преминаване на върха от март месец. Така че ще следиме другия месец. Другия месец Американската банка пак ще дигне лихвите. Така че лихвите върват нагоре. Затова и външната емисия на Министерството на финансите, която я се опитаха да я емитират преди 2-3 седмици, не тя се не мина. Затова ние тези емисии трябваше да е една голяма външна емисия назад във времето, когато лихвите бяха рекордно ниски. Сега вече все по-скъпо ще става. И на базата с пълзящата инфлация и тези обещания, които ги споменава днес и за газ и за компенсации, виждаме, че и днес американският газ е с 2% нагоре. Което означава, че може да бъде по-евтин този втечнен американски газ. Защото от Елена Бориславова разбрахме, че 4 пъти ще да бъде по-евтин. Ами 4 пъти е невъзможно. Този на Газпром от Кирил Петков щяло да бъде на цената на руския газ. Ако в Русия до голяма степен в Газпром голямо участие има руската държава, то в Америка няма държавни нито газови, нито петролни, нищо държавно такова няма. Една скоба, как се договаряш тогава? Договаряш се на абсолютно пазарни начала. И другото, което мен ме притеснява, защото ние в момента говорим, че се договарят дългосрочни договори за доставка на газ. Според мен дългосрочни договори се договаряха преди една-две години, когато газта беше буквално без пари, а петрола беше на минус. Отиваш, взимаш един барел и ти дават $40, че си ги отърва от евентуално плащания за замърсяване и така нататък, защото един кладенец не се замърсява. Така че това са неща, които са пожелателни и са много далече от реалността. Това, което ние можеше и трябваше тогава да направим, би изглеждала още тази от първия ден, ако някой разбираше що годи от икономика и от какви са последствията от това напечатване на пари, щяше да се заговори, България има доста шистов газ. Ние към днешна дата все още нищо не се прави. Защото знаете, посока. Хората скочиха тогава и този проект беше замразен. Хората скочиха, но според мен това беше до голяма степен намесата на Русия, защото аргументите бяха несериозни. И ние дори забранихме всякакво дори и проучване. Окей, да кажем, че е мръсна индустрия и така нататък. Поне трябваше да знаем има ли, няма ли. В един момент, преди 3-4 години, всички правителства се разбраха, че отиваме до 50-та година да сме въглеродно неутрални. Това и начертаха какво се случва. Газа е преходна технология. Тази година стана, т.е. миналата, ясно, че и атома ще е преходна технология. Така че ние трябваше да се възползваме от тези две неща. Да видим какво мога да се направи с газа, да проучиме.
да преценим във времето. Окей, може да се откаже, може, но поне да знаем. Също така в посока атома. Там също трябваше да се направят някакви постъпления. И в същото време да се възползваме, да се изтегли един външен заем и помощта да отиде целенасочена към хората, които имат нужда. Аз нямам нужда от 25 стотинки на литър. Доста от моите приятели нямат нужда от 25 стотинки на литър. Защо не се прави това прецизиране? Чухте и предишният разговор с шефа на клиниката по неврохирургия. Той каза, не може на всички по-равно. Това, което ви казах, няма визия и под натиска на улицата се действа реактивно и се гасат пожари тук там, където те ги виждат, че съществуват. И това е необмислени, недобро планиране, а недоброто планиране и недобрата стратегия води до много изкривени резултати и неефективни. То не е ясно за тези 25 сотинки, за които споменахте, то не е ясно и защо дали ще мине. За мен и това няма как да мине. За мен няма как да мине тия неща. Но дори и да мине, това са прахосване на пари. Този ресурс, който говоря, че около 2 милиарда биха разпръснали в момента за всички, той е нецеленасочен, опитват се да угодат на всички и ефект няма. По стечение на обстоятелствата участвах в подготовката на предприсъединителните програми и след това оперативните програми. Тогава България искаше 17 програми. И Европа казва така, не, съсредоточете ресурса там, къде ще видите ефекта. Защото ако го пръснете, нито вие ще видите ефект, а и хората ще намразят Европа. Съсредоточете ресурса там, където наистина помощта ще успеете да я усвоите, защото ние там мислехме, че няма никакъв проблем, дайте ни парите, ние ще ги усвоим, но видяхме първия програмен период, че едвам успяхме да стигнем 90 и кусор, даже и 100% не сме стигали. В момента идват едни нови хора, които дори не са се научили институциите как функционират, защо функционират и така нататък, поне от тези уроци, които покрай работата ни с Европа да сме научили. И вашата прогноза е, че тази цена на американския газ няма да е по-евтина. Ако си представим, че наистина толкова да видим, много танкери дойдат. Но гледайки в момента ръста, тренда на цената на газа и на петрола са нагоре. Имайте предвид, че до няколко месеца ще отвори Китай. В момента една пета от световната икономика е на трупчета. Ние видяхме преди няколко месеца, между другото, когато Китай работеше на пълни мощности, как стремглаво ползеха цените нагоре. В момента от два месеца Китай заради нулевата COVID политика е тотално затворено. От две седмици започват лека по лека да отварят, като хората отиват във фабриките и не си тръгват оттам. Стоят с месеци във фабрика. Но Китай до един-два месеца ще отвори. И цените и тогава отново ще тръгнат нагоре. А ние без руски петрол можем ли? За съжаление, в момента този дефицит, който се явява, вижте, по принцип можем. Въпросът е на каква цена? И да, пак за цената. Това е големия въпрос. И рафинерията така, може че, да работи като, с друг петрол. Като най-бедна държава към днешна дата не може да си позволим такава екзотика. Това трябваше да се случи, трябваше да сме направили постъпления да търсим нашия шистов газ и то чисто от гледна точка на това би ни било помощ в преговорите. Ако ние го изтъкваме, да, ние може би след време ще имаме собствен ресурс, но дай да се договорим, това може да ни помогне да намаляваме цената и така нататък. Но ние трябваше да тръгнем в тази посока. Трябваше да търсиме договори с други държави, защото вижте, то се знае колко петрола, колко барела петрол се бълва всеки ден и колко газ се докарва и се знае какво е потреблението. И когато Русия приедно бълва около 7 милиона барела на пазара, когато тези 7 милиона излязат от пазара и някой друг трябва да ги попълни. А имайте предвид, тук трябва пак да ви върна малко във времето, защото откакто се заговори за тия зелени сделки, се декапитализираха петролните компании. Какво означава декапитализация? Това, което искат горе-долу да направят в момента с енергийните дружества, защото били на печалба. Назад във времето петролните компании реализираха големи печалби, но откакто се появи зелената сделка, казахме край, тая индустрия е мръсна, от тук на там само ще плащат глоби и ще я закриваме. Това какво накара петролните компании да направят? Накара ги да не търсят нов петрол и нови кладенци, защото само им се увеличава въглеродната емисия с много. Колко повече вадат, толкова по-скъпо им става. И те предпочетоха това, което са намерили, да го купаят и да се декапитализират под формата на дивиденти, да си върнат на собствениците, защото беше ясно, че до 50-та година нали, тия фирми ще изчезнат, защото ние няма да ползваме повече петрол. Това беше мантрата до към 20-та година. И сега в един момент се оказа, че все пак трябва петрол, защото
преходният период е дълъг и ние не можем изведнъж да минем на вятър и на слънце, защото и това е много скъпо. И явно ще трябва да се възползваме от петрол. И в момента затова и Саудитска Арабия, сега Америка много я натиска да дигне липсата, дефицита, който се явява от тези 7 милиона барела, които липсват заради Русия. И Саудитска Арабия казва, ние си запечатахме и ние ни трябва 2-3 години, защото един кладенец от запечатан кладенец да стигне до колонката бензин отнема една година. Виждаме, че и чирен една година му отнема да се напълни. Даже повече от година, 400 и кусор дни. Така че това са процеси, които са дългосрочни и затова и Саудитска Арабия ни казва, няма как в следващите 2 години ние да компенсираме липсата, която се явява от руския петрол. Но хора, които са в този сектор, те би трябвало да знаят тези неща. Дори и баба ми на времето казваше, дърва се купуват пролета, лятото, а не в най-лютата зима. Ние в момента се намираме в най-лютата зима и търсиме дърва. Дългосрочни договори за дърва, нали, за газ съответно. Добре, а може ли да се национализират руски активи? Това предложение на Демократична България, тук визираме Лукойл. Вижте, това пак е предизборна кампания и много несериозно обмислено. Преди година-две Бойко беше решил да прави петролна компания. Вижте, държавата не е добър стопанин. И няма почти сектор, който да вземем, в който държавата е изцяло отговорна и той да не е на загуба и да не е огромна пробойна за бюджета. Така че това с национализацията на практика е възможно, но не е нещо, което се прави от днес за утре, защото не само, че чисто дипломатически на много нива ще ни наруши нещата, но ние не сме подготвени да управляваме такива активи. Виждате Булгаргаз, железници и така нататък, за какво става на въпрос. Така че това са много... Аз съм разтревожен, защото в момента това, което виждаме, че нещата ще станат доста по-зле преди да станат по-добре. И такъв тип несериозни експерименти политиците да си правят, не знам дали си дават сметка, че тук става... Ние в момента рискуваме едно 70-80 хиляди бизнеса да затворят до края на годината. И като гледам много от политиците, въобще не си дават сметка за какво става въпрос. Това е страшна прогноза. За съжаление, не виждаме... Инфлацията е най-страшното нещо в бизнеса. Защото инфлацията не позволява нито адекватно да планираш, нито нищо. А с вдигането на лихвите започва да се появява гарантиран доход. Американската 10-годишна облигация вече дава 3,2% лихва. Така че, продължавайки, а не се знае, последния път при тези рекордни нива на инфлацията, лихвите в Америка са били 17%. Видяхме в Турция къде отидоха лихвите при повдигащата се инфлация. Виждаме и в Русия какво се случва. Това са процесите. И те не са нещо ново. Те ги пише в книгите, всеки, който учи економика и финанси, би трябвало да ги знае тези неща. Че не правим нищо, борейки се с тази инфлация. Абсолютно това казвам и аз, че тотално в момента политическата класа не вижда, не осъзнава това какво ще се случва дори до края на годината. Не да говорим за следващите 5 години. А Китай правят планове за 20-30 години напред. И на финала на нашия разговор, еврозоната, 24-та година, 1 януари. Преди малко ви казах за стойността на еврото. Еврото в последната година е загубило около 20% покупателна способност прямо долара. Ние сме се хванали вече на това хоро и сме си казали, това е българския интерес, ще вървим към еврото. Ако е така, не смятам, че времето е в момента. В най-голямата икономическа криза и в най-големата несигурност, която предстои, ние нямаме право да си увеличаваме рисковите връзки, рисковете, които държавата поема. Навлизането в еврото, това, което сме видяли и от досегашните членове, които са го направили на Европейския съюз, неминуемо води една допълнителна инфлация. Така че, ако в момента или другата година се тръгне в тази посока, вместо да вървиме в посока намаляване инфлацията, ние ще
подпомогнем тези процеси и това ще е още по-пагубно за бизнеса. Един вид всички позитивни ползи от еврото, да имаме една валута, да не се налага да превалутираме и така нататък, ще бъдат изгубени. И моето мнение е, че просто сега не е времето, сега имаме други приоритети, други проблеми, които трябва да се гледат. Това мога да го гледаме далеч във време. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Светлин Танчев пред Денят Онер. Така се разделяме до утре точно в 19:30.